Бойчо трябва да работи и помага на семейството си в земеделието и отглеждането на допитък. Попни Кънчев. Благодарение на тази роднинска връзка, Боб Минчо често посещава училището на дядо. Така тайно от турските власти, Боб Минчо и Бойчо създават таен комитет в село Преславен с председател Бойчо Русев и 38 други са закряхници. Тук в селото неведнъж на тайни сбирки е присъствал и самият Левски, апостолът на свободата. Оставил е да нощува в Бойчовата къща. Атанас Зунов, възпитаник на Николаевата гимназия. Той е младо момче, учено и назначено за заместник на Левски и с Южна България. В село Гироджи, край от царя, също в къща на Бойчо Русев. И точно там се предприема смелата акция за освобождението на дякона. Левски е заловен. Трябва, братя, да направим нещо. Това почва. Бойчо, ние двамата с теб трябва да отидем, да вземем от ключарите с власа, да отидем преди ключа, да вземем 4 ключа, да отворим линиите и да спасим власа. Свършено е, братя. Ще съберем чета, ще ги облечем в турски дрехи. Тя ще ни зади жилетката. Така ще спасим Левски. Дате, защо си тъжен? Левски е без аз. Бях много стар. Нещо друго. Двете лица да се сподобиш. Лекси, обрат мен. Узунов попада в ръцете на турските власти. Въпреки заплахите, селските комитети непрекъснато започнатото дело. Поп Минчо и Бойчо Русев продължават да обикалят селата в района на Стара Загора. Разнасят припаси, обучават младежите да стрелят и събират пари за възстание. През усилената жътва Бойчо Русев и останалите жътвари били на полето пред очите на своите съселени. Няколко завцета арестуват Бойчо Русев. Слагат му белезници и пеша върху с въже да вкарат в Стара Загора. На заседание на жителите на село Гироджи той бил прекаран през центъра на селото на 21 юни 1873 година. Бойчо е изправен на разпит, подсъдим в Пловдив. Как е името ти? И на баща
4 юли 1876 г. Бойчо Русев успява да избяга от затвора в Дявите с единствената мисъл да на Бог му помогне, защото че на най-малко да убия, за да им отмъстя. Бойчо Русев се включва в боевете за самарското знание при защитата на Стара Загора. Той е тежко ранен, гръбначния стълб и остава обездвижен. Негов другар доноси на гръб, видял, че останал в тежест на другара си. Бойчо го моли да го остави и застреля, но това не се случва. Бойчо подарява петушите си и дава парите си на момчето. Молба, ако остане жив, да посети братята му. После се самоубива. Костите му лежат в празното Старозагорско поле. Бях на лая склад и смел, през гори и през невя, църнал огънчето да разпали огъня за свобода. Стань, следствие от сино, той обхожда пред села, в душите на народа да повяра и борба. Без да жали своята младост, без милост на врага, за свободната родина да й пролива си кръвта. Името на Бойчо Русев ние възпяваме слова. Паметният преславен, свеждаме сега глава. Радвам се най-вече, че тези деца имаха желание да направят, макар и кратко, но много казващо по този начин. И това, което децата
децата погледнаха и изгледаха в момента, мисля, че ще се запечатат в съзнанието им. И обаче и в днескашно време има такива будители като вас, учителите. Вие сте или съвременни будители и вие сте наистина хората, които трябва да будят любов към знанието и да възпитават децата по този начин. И благодаря на Николина Стойчева, замислих се за Стойчева, защото работим с нея отново и сме на тим на Николина. Благодаря, че имаше тази идея, това да го направи. И деца, благодаря на вас, бяхте като истински артисти. От името на цялото училище, което носи светлото име на този патрон Бойчо Русев, който е дал живота си за освобождението на България от руско робство. Да благодаря на тази група, която винаги в най-сублимните моменти тържествено отбелязват със своето присъствие, със своя артистизъм, със своята игра отбелязваме всички празници, които предстоят. Но най-вече този празник, толкова скъп и толкова мил за цяла България, защото будител, възроденец, това да дадеш знание, да обучиш някой, да му създадеш път в живота, това е нещо велико. Това е като слънцето. Ти му подаваш ръка от най-малката възраст до най-голямата и го водиш през тръмливите пътеки на знанието и на обучението. Искам да изкажа благодарност на тази група. Нека да бъдат здрави, нека да бъдат живи, нека все така да проявяват своите артистични качества и да имат хубав успех в училището. И винаги, всякога те ще представляват нашето училище, когато се наложи, заедно с читалищните служители и с цялото село Преславен, общността на село Преславен и Калитиново ще работим за по-нататъчните изяви в образованието на училище Бойчо Русев. Бяхте най-добрите артисти
свалим костюмите и да се върнем към нашите ежедневни задачи. Абе, то, отиди там. Аз за нищо бях Да, айде да се събудим. Това момента запечатвам при вас. готвят дрехите за читалището. Тук. Зато искам другите да се Да, но има и да се... Ми ме благодаря.